Радев, добър ден. Добре дошли, господин Радев, политолог и анализатор на вътрешно-политическите събития най-вече. Какво стана сега днес, господин Радев? Шести провал. И днес не можахме да изберем председател на Народното събрание. До кога според вас ще тупаме тази топка? Не знам, някак си като нагодеше положението, всеки надава, нали, показва си каква зестра има, кой какво ще даде, но в крайна сметка никой не иска нищо да даде. Mm-hmm. И това е въпроса в момента, че пред страната има няколко важни стратегически неща. Избор на главен прокурор, съответно решението на Конституционния съд по отношение на изборите, изборните нарушения и в последствие и решението и сезирането от страна на президента по отношение на служебните кабинети. И това са няколко неща, които биха могли, дори нескромно казано, да обърнат картината, защото с поведението, това, което видяхме и на Борисов, и на Пеевски в рамките на 51-то Народно събрание, се вижда според мен това, че президента Радев излиза на терена на говорител срещу Делян Пеевски. Да. Много добре видяхме поведението на господин Пеевски, мистър Кеш, не знам какво си. Доста дълго време упорито има разговори, наливане в мелницата в тая посока. И според мен, евентуално, ако се върнат промените с старите промени в Конституцията, които бяха без домовата книга, това би могло всъщност да осигури един инструмент в ръцете на президента, който да се разправи лично с Пеевски. Появи се и нов политически проект. България да. Може. Да. Там е и стратегическия съветник, който беше на президента, господин Маринов. Да, професор Маринов, но това, което там трябва да кажем, че може би в момента от всички страни ще се търси легитимността на президента. Президента да. Кого ще подкрепи? Дали има знакови фигури в този политически субект? Някак си този мит, когато и в изборното студио се говорихме с вас по отношение на това, че чакаме 25-26 да се появи президента Радев, нали, да излезе на партийната сцена. Но в крайна сметка това няма да промени нещата. Защото трябва да се прави политика и то трябва да се прави с хора. Аз дълбоко си мисля, че на президента ще има доста трудно, ако трябва да изкара една банка от кадри, като си има предвид народни представители, министри, областни управители и така нататък. И това ще бъде доста... Шефове на полицейски управления, всичко това, което се сменя при да, една рукада. Да. Доста сериозен набор от фигури му трябват. И в крайна сметка в момента това, което Народното събрание прави, освен да блокира държавата и да призвика конституционна криза, друго не прави. Да. Защото дори в момента, както в момента има някаква противоречие между конституционалистите, дали може парламентът да започне да действа, дали могат да се формират парламентарни групи и да се започне процедурата, но как така започва да. Процедура за гласуване на правителство, след като парламента реално не може да заработи. Нали? Реално той не може да произвежда да, законодателство. Днес господин Пеевски каза, че коалиция Москва е факт в този парламент, но ние ще ги спрем. Господин Пеевски не може да му бъде отречено, че доста добре маркетинг успява да се позиционира и да бъде в вечерните емисии новини, в прайм тайм, така че успява много добре да фиксира вниманието върху себе си. Въпреки всичко, има много силен пиар, но с тази бележка, че който се докосне до него, изгаря доста сериозно. Видяхме какво се случи с Продължаваме промяната Демократична България. В момента те всячески се опитват с това да не участват под каквато и да била форма с близост около Пеевски. Но в крайна сметка пък другото, което е, че политиката е изкуството на възможното, както искаш. Аз пък забелязвам и нещо друго. Ето Бойко Борисов, понеже сега го видях, той започна да става доста така нервен, да се кара. Кирил Петков също от трибуната на Народното събрание е доста изнервен. Това, че няма политическа логика в действията на политиците, повдига въпроса за от каква логика се водят.
Очевидно, в момента политическата логика не действа, защото има приоритети пред страната. Всички декларираха за регулатори, за главен прокурор, кабинет трябва да има, ма план за възстановяване, не знам още какво. Никой не говори сега за тия неща. Не, ние говорим върху собственото вкопчване на политическите партии за това, кой да се запази. Mm-hmm. И в случая другото, което е, ние виждаме и борбата е на Пеевски също и той да се запази. Борбата е той да започне mm-hmm. да лидира конкретни процеси, но с тази бележка, че той няма на кого да се опре. И докато Движението за права и свободи преди със стария му автентичен образ и на Доган, имаше някакси един мистицизъм, да. Имаше една философия, нали, междувременно го имаше това задкулисие, което е нали, олицетворение Делян Пеевски. И някакси в момента няма тези мостове, на които той може съответно да стъпи. Така е, да. Но защо напоследък разговора се така заформи около кой ще бъде евентуалния следващ служебен премиер? Това да. На мен ми е малко странно. Не е странно, защото с така предложените промени приети имаме един избор и в случая господин Главчев. Домовата книга, да. Да. В крайна сметка единственият... Да изберат омбудсман. Да, единствената алтернатива е всъщност да изберат председател, който да е приемлив за всички. Но там е въпросът, че няма такова мнозинство. Или да. То всъщност има, но ако направят този ход, това означава, че отиваме на предсрочни избори. Макар, че в момента в тази конфигурация има възможност за правителство. И дали обаче не е възможността съответно да се създаде така да го кажем, един блок, който да е на основата на антипеевски. Нали, това е да. Клишето и съответно на това, което се върти. Но това не издържа, защото ние се нагледахме на антиБорисов, антиСглобка и не знам си още какво. И това не работи. Сега заговорихме за нещо друго равно отдалечен. Човек. А нямаме никакви имена. Няма имена, защото политиците, които биха управлявали в подобна кризисна ситуация, не биха се съгласили да. На подобен тип договорености, защото не могат да, както се казва, се развихрят. Не може да нямат гарантирано мнозинство в парламента, което да приема конкретно законодателство. Някак си не мога да разбера защо изтърваме контекста, който има в България през 90-та година, когато е правителството на Димитър Попов, което е едно... За Бога, братя, не купувайте. Да, правителство с първо с много широка подкрепа, представители на основните политически субекти тогава. И някак си това правителство извежда нали, през кризата, в която се намира България. А ние в момента нямаме такова нещо. И това непроизвеждане на базово съгласие поражда това, което виждаме по екраните всяка вечер и според мен ще продължим да гледаме още повече неща и в парламента ще продължи да бъде още по-фрагментиран. Вие лично виждате ли някакъв изход от тази политическа криза, която наблюдаваме вече доста време? Ами, аз за изход не мога да кажа, защото изхода мога да го направят, да насочат посоката политиците. Да. И в случая и президентската институция, и министерския, и служебния кабинет, и парламента, и партиите. Но аз виждам три сценария, ако трябва да съм честен. Първият сценарий е оптимистичният, да кажем, да се формира едно правителство, програмно, експертно, служебен кабинет на парламента, каквото ще да е сглобка, в която да се съберат конкретни политически субекти с ясна програма, и за да може да функционира съответно парламента, да бъде прият бюджет и да има някаква отговорност за управлението на страната, което много малко вероятно. Втория сценарий, според мен, е по отношение на радикализацията, това, което си говорихме. И то всъщност радикализацията се изразява в това, че да тръгнем в подход по отношение на промени в Конституцията. И засилване... Това ще отнеме много време. Да, така е, но пък в крайна сметка доста силно се тръби това в общественото пространство. Според мен това не е работещ подход.
И следващия етап, който е поляризацията, това, което става дума за конфликта между изострянето на конфликтите между политическите партии и в обществото, защото това се вижда, дори ако щете с поредицата от случаи на агресия по улиците на София и въобще на страната, се вижда това, че хората очевидно вече започват да си го изкарват едни на други и отделно за мен дали няма това да отприщи някаква енергия, както се случи в Сърбия преди, мисля, че сигурно вече стана месец, откакто пропадна там след един ремонт гарата в Нови Сад. Да, те продължават проблемите около тази гара, но стана така, че трябва да хвърляме едва ли не боб, за да гадаем кой ще стане председател на Народното събрание. Не знам дали трябва да хвърляме боб, обаче определено това е много сериозна политическа щета. Въобще като цяло за демократичното управление, въобще за управлението на страната като цяло, защото това отблъсква хората. Колкото и да звучи клиширано, но в крайна сметка е това. Ние виждаме криза на доверието към политическите партии с оглед на подкрепата и избирателната активност. Виждаме законодателната неефективност на Народното събрание, това, че то не приема закони, а качествени не приема, не може да излъчи правителство. При бързани промени в Конституцията, видяхте до какво доведоха, то сега след като няма председател, няма и кой да разпусне Народното събрание. Ние говорим за предстоящи избори. Ситуацията е много объркана. Какво да кажем за хората, които гледат и слушат? На тях не им е ясно какво става. Буквално, много е хубав наш израз. Рибата в морето, ние сме сложили тигана. Да. Нали, такава е ситуацията в това 51-во народно събрание. Ние хем не е започнало това работа, но ние отиваме на предсрочни избори. Обаче вие виждате ли, че ние като че ли започнахме да се примиряваме. Преди години подобна ситуация винаги имаше протести, движения. Сега стоим и мълчим всички. Ако трябва да сме честни, 8 протеста имаше, когато започна 51-то. Ето беше 20-та година. Не, сега 51-то народно събрание имаше 8 протеста. Ама, извинявайте, то беше много интересно. 8 на 8 различни места, 8 различни протеста по една и съща тема. Това е... То отражение в крайна сметка е на политическата ситуация, която виждаме в Народното събрание. Да. Това, когато не може да бъде произведено базово съгласие за това, защо трябва да функционира Народното събрание. Аз не знам какви стратегически приоритети си говорим, какви еврозони, Шенген, ще се случат нещата, но оттам насетне. Нали? Това, което дълго време си говорим за голямата визия... Ако изберат Джурджаско в Румъния за президент, вие знаете каква е ситуацията там? Това си показва определено тенденциите, които виждаме в почти цяла Европа. Нали? Това, което виждаме в Германия, какво се случи, виждаме нали, и на колегите ни, както се казва, и в Италия и така нататък. Не е необичайно за Европейския съюз и за европейските демокрации, но ключовото тук е, че у нас е интересно с оглед на това, че ние се разправяме вътрешно. Да. Колкото и да се обяснява, че изборите за американски президент ще предрешат, в крайна сметка, какво предрешиха? Нали? Хубаво избраха Тръмп, всички казаха, сега ще видите като изберат Тръмп, какво ще стане с войната, не знам какво си още. Нали? Има някакво движение, но в крайна сметка това няма как да сближи в случая ГЕРБ продължаваме промяната и ДПС е ново начало. Има една хубава българска мисъл, надежда тук, всякаква оставете. Да. Но на този етап сме до там. За мен това е, че се поставят базови политически процеси под въпрос. И не знам по какъв начин вече хората ще започват да си задават въпроса по отношение на силната ръка и така нататък. Нали, това не е някаква нова идея, нови течения, но не е там въпроса, защото подобен тип тласкане на обществото в тая посока ще се, как се казва, сме се нагледали на подобен тип процеси и от гледна точка и на историята, и от друга страна
наши така държави малко по-нататък. Добре, как така според вас и защо стана така, че Борисов промени своето желание да бъде премиер? Това, което Борисов направи всъщност ултиматум към... Той вече не иска. Продължаваме промяната Демократична България, нали? Той хвърля ръкавицата и е готов, нали, на компромиси, защото знаем всички, че няма как да стане премиер. Нали? Няма как да си съгласи. Това всичко тласък ли е по някакъв начин в крилете на Радев? Определено е тласък, но е и възможност, която той има. Но дали той ще е оползотвори, е друг въпрос, защото видяхме, че и 21-а година той не излезе на терена, когато лансира Продължаваме промяната Демократична България. Продължаваме промяната, пардон. Не излезе на терена. Според мен той ще си изчака мандата, евентуално ако той не види някаква много по-благоприятна политическа обстановка и сега, както говорим за Румъния и по отношение на войната и в Украина, ако има някакъв обрат, той би могъл така да излезе като да обърне палачинката, ако трябва да сме честни. Аз си мисля и нещо друго. Дали скоро Конституционния съд ще му върне правото да избира служебно правителство. Да назначава по-скоро, не да избира. Да, по-рано, което съседнахме, точно това са трите стратегически неща. И едното от тях е именно служебния кабинет, защото през него той може да така доста символично да се разправи с господин Пеевски и това ще е в голямо удобство за всички останали политически партии. Защото все пак и АПС има интерес, и ГЕРБ има интерес, Продължаваме промяната, ДБ имат интерес. Така че да се така понамести ситуацията и някой да се разправи с него, защото очевидно в момента на някои от субекти, политическите субекти им е доста трудно да го направят. Вие сте и в студентските клубове на политолозите и така нататък. Какво мислят вашите колеги, младите хора, по всичко това, което се случва, защото политолозите са с така, как да се изразя по-меко, с практика, вече знаем какво е тяхното мнение. А все пак тази държава принадлежи вече и на младите. Вие трябва да създавате закони, за да живеете по тях. Аз това бих казал, че да погледнем в страната какво се случва, защото поредица от случая има подчинение на агресия и така нататък. И говорейки за участие на младите хора, да, младите хора гласуват на избори. Ние това сме го коментирали по близо 45%. Упражняват правото си на глас. Но от там насетне е въпроса какво се прави за развитието на техния капацитет и по какъв начин те са включени в процесите. Защото в много от случаите има една много хубава стълба на Роджер Харт за младежкото участие. Нали? Привидно, там наредени са на първите редове, потупват ги по рамото. Браво, младежи, много добре. Но после, да. В крайна сметка сега има някакви пробиви в политическите партии. Говори се повече за, нали, участие на млади хора и така нататък. Търсят се нови лица. Но там е, че политическите партии трябва да се инвестират в младежките крила на политическите партии, защото през тях се случват нещата. Нали, за да може да израсне един младеж добре по отношение на ценностите, как функционира държавата, нали, практическия опит на управление, би следвало да се мине през партийната структура, защото спуснати отгоре парашутисти сме виждали и ги виждаме, както се казва, всеки дневно. Ние днес зададохме един въпрос на нашите зрители. Не знам дали сте го видяли. Дали трябва, ето го, трябва ли да има нови кандидати за председател на Народното събрание? Виждате, вече 804 зрители са гласували. Да, 45, не 47, 8% не могат да преценят. Много е интересно. Крайна сметка и да има и да няма нови кандидати за председатели на Народното събрание, според мен тук едно е водещо, че парламент трябва да реши каква му е целта. Дали ще свърши нещо в краткосрочен план да подготви страната за избори. Ма никой не говори за това. Или съответно тупаме топката да се разберем помежду си и да чакаме, и аз не знам какво да чакаме. Защото ние
Това, което последно време си задавам като въпрос, да, от гледна точка на политическите науки, ние пълним със съдържание действията на политиците. И това нееднократно го повтарям, но в крайна сметка това е така. Ние не чухме наистина един реален аргумент за това, защо падна кабинета Денков-Габриел. Ние не чухме адекватен аргумент, защо политическите партии не избраха регулатори да попълнят домовата книга. Ние не чухме аргументи защо плана за възстановяване продължава да е забавен, няма плащане и така нататък. И никой не носи отговорност. И защо политическите партии не могат да упражнят контрол върху Министерския съвет. Не, било, няма значение той дали е служебен, защото там има своите специфики, но дори и върху редовен кабинет. Аз днес така прочетох една доста интересна новина, че главният прокурор е наредил на прокуратурите в страната да изварят всички дела срещу насилието. Mm-hmm. С две думи, вие видяхте какво се случи тук в Мола, mm-hmm, в София, но това не е само в София. Ние напоследък, като че ли номинарските емисии са пълни само с подобни новини. Да, и аз си задавам въпроса и какво от това, като прокуратурата изкара дела и така нататък за тормоз и агресия и насилие. В крайна сметка, ние когато сме поставили под въпрос базови ценности, за които си говорим, няма как ние да функционираме заедно като общество. Да. Нали, може да звучи идеалистично, но то е така. Ние, ако нямаме елементарни базови ценности, дори в момента аз да изслушвам адекватно въпроса и да отговарям на него, не само уважение към вас, а към зрителите и към, към политическите науки и така нататък, в крайна сметка аз помня да си говоря. Просто и да, в крайна сметка, без да имаме тези ценности в някаква степен етични норми, нещата започват да се вървят по този начин. И това, което се случва реално с младеща, защото това са предимно младежи, би трябвало да даде някаква индикация на институциите, че... Ама това е дългосрочен процес. То трябва да се започне от ранната възраст. И да, но в крайна сметка имаме един много хубав лав. Баба ми го казваше, пуснати са бушта и съответно всеки се спасява кой както дойде. Нали, аз употребявам този случай в едно малко населено място около близост до София, където младежите зимно време няма къде да се събират, няма къде да се правят. Събират. И се събират в едно казино. Така ли? Да, и което е всъщност големия парадокс. Ние искаме, защото традиционно да са образовани, умни, интелигентни, не знам какво си, красиви, спретнати и така нататък. Но в крайна сметка имаме различни култури от младежи. Има различни групи младежи в обществото, които си изискват съответно конкретните политики. А ние като няма политика насочена към младите хора, ще гледаме тези резултати и в крайна сметка да не забравяме, че един младеж уби една жена, докато си пие кафето сутринта в Перник. Да. И това нима не е индикация, че се случва нещо с младеща и че базова ценност живота не е ценност. Или някой ще каже, бе, то е, нали, ценности. В крайна сметка, нали, трябва да има средства. Да, така е, трябва да има средства, но в крайна сметка най-добрата превенция е в момента, в който ние говорим по някои теми, защото няма кой да говори с тези хора по тези теми, свързани с превенция. Защото най-добрият случай, подобен тип дейности, свързани с превенция, е свободното време. И каква среда имат младите хора за развитие в свободното си време. Що могат да ходят в мола, нали, какво да може да даде мола за развитие на знания, умения и компетентности, освен на потребителски навици? Това дали ще помогне, че Борислав Сарафов нареди незабавни мерки срещу насилието? И Борислав Сарафов може да нареди, но в крайна сметка законодателството е такова. Програмите, да, които са за изпълнение, са такива. Отсъствието на ясна институция, която да се занимава с тези проблеми и да ги повдига. Дори ако щете в парламента, няма обсъждане за това. Парламента се занимава с открито, в повечето случаи се занимава с спортни теми, която със себе си, едва ли не. Няма нищо лошо, но не се занимава с това какво се случва с младеща. Ние дори имаме едни доклади по отношение на младеща, които се изработват в Министерството на младеща и спорта, които са откровенно казано... Аз не знам какво стана. Имаше идеи за
комисии за младеща, комисии за възрастните хора? Това би трябвало да има самостоятелна комисия, която да се занимава, но там е въпросът, че дори институцията, отговорната, която трябва да се занимава с държавната политика за младеща, изпраща информация на Народното събрание с данни копипейст грешни от интернет. Така ли? И нима някой ще каже, че младеща ни е приоритет. Не само да... Нали, аз го казвам, може би, от презумцията, че съм млад човек, но израз за младите хора са бъдещето. Не е просто, как да кажем, вие сте там някъде. В крайна сметка това е визията на възрастните, че ще имаме заедно едно споделено общество. Защото инвестицията в младите е нашето бъдеще. Благодаря ви. Благодаря ви за гостуването. Атанас Радев, политолог, бе гост в днешното издание на предаването. И сега е време за реклама.